храни и архитектури. А заданието е качено в Moodle, където може да го видите. И ще минем сега задачите една по една. Евентуално, ако имате въпроси. Първата задача. Изберете два от архитектурните стилове, които коментирахме, и потърсете в интернет примери за архитектури, които се базират на тях. И после да обосновете защо мислите, че е избран този подход и какви предимства ще ни даде. Тук важното е да можете да обосновете защо е избран даден подход, т.е. какви предимства дава под други за даден стил. И да дадете и един източник, откъде виждате, че това е такъв архитектурен подход. Тоест, като пример, мога да кажа, от лекцията за архитектурните стилове, предпоследния слайд, има един линк към един пейпер за микросервиси, където тук пише, че големи бизнеси, като Netflix и Amazon, примерно, са преминали към такъв тип архитектурен стил или се опитват, или го разработват и така нататък. Тоест, това е достатъчно като източник. Важното е да кажете какво добро, какво предимство носи това за дадена система. Примерно това, което споменах за Netflix, което го пише там. Да кажете, че тъй като важно е системата да е доста надежна, микросервисите помагат с това, че са съвсем независими един от друг, могат лесно да се заменят, да се репликират и така нататък. Тоест, това е важната част. Относно функционалността на дадена система, какво допринася този даден стил? Или друг пример може да е графичния интерфейс на Windows, което е базирано на event-driven архитектура. Тоест, защо е направено така? Защото примерно допринася до юзабилити, т.е. юзера генерира ивенти, които се пращат някъде и се обработват, кликване на мишка, сменяне на прозорец, натискане на клавиш и така нататък. И за два такива примери да дадете позитивните неща от дадения архитектурен стил. Така, има ли някои въпроси относно първата задача? Да, просто като източник. Примерно за това, което казах за микросервисите, това като източник е достатъчно да кажете, че в тази статия го пише. Или друг може да каже за системите за торент, примерно, където е peer-to-peer архитектурен стил, което пак като източник може да се даде пак някаква статия, където пише как се използва торент.
За целта, също така към допълнителните материали, третия и четвъртия линк имат и допълнителна литература относно архитектурните стилове, за които говоря. Така, ако няма за момента други въпроси, да минем към втората задача. Така, задача 2. В софтуерните системи относно банките, сигурността е доста важен аспект. И сценарий, че трябва да се разработи система за онлайн банкиране. С кой архитектурен стил бихте подходили? Защо? И може да го покажете и трябва да го покажете с една проста Component and Connector диаграма. Тоест, имам предвид проста, ще по-абстрактна. Също така, в допълнителните материали, пак от същите, от предпоследния линк, по-скоро, там където са патерните, примерно за клиент-сървър модела, има показан даден такъв компонент конектор диаграм. Освен това, в лекциите сте говорили за документиране на Component and Connector диаграм чрез UML. Така че ако искате, може и такъв стил да използвате като UML диаграма. Или подобно на това, което видяхме на лекциите, примерно от слайд 44, където компонентите са различните сервиси или клиента. Или компонента за база данни. Пак така важното е тук, независимо какъв архитектурен стил ще изберете, да можете да кажете защо сте избрали, какво допринася това от гледна точка на security, на сигурността най-вече. И както казах, диаграмата може да се изберете, която искате, или тази от предишни лекции, използвайки UML, или по-формални, като тези, които видяхме на лекциите, или тази от допълнителните материали. Въпроси има ли към тази задача? Окей. Да минем сега към третата. Разбира се, ако се сещате за нещо, може да се върнем. Което и да е време. Така, задача номер 3. Предполагаме следния сценарий. Работим в една компания, където закупува друга и получаваме задача за обединение на една система с друга подобна.
Нашата задача е да уточним каква информация е нужна от гледна точка на структурите, за които и на изгледите, които говорихте, за всяко едно от заинтересованите лица. В табличката, която е в втората страница, имаме три категории от изгледи, за които говорихте: Module, Component and Connector и Allocation Views. И отдолу пет различни стойности, които уточняват доколко е важно за всеки един стейкхолдер съответния изглед, каква информация предоставя, която му е важна. Като допълнителни материали, точка 3.5, това е втория линк, където там подробно може да се прочете относно всеки различен стейкхолдер. След като се попълни таблицата, втория въпрос, дали може да се комбинират някои от колоните. Кога имаме случай, когато можем да комбинираме колоните, обикновено това се случва, примерно тук, ако колоната клиент сервер и share data и microservice имат същите стойности, могат да се обединят в една. Или друг случай, където можем да пропуснем, примерно, защото ни се струва, че 9 изгледа са много. Можем да намерим някой от изгледите, който, примерно, има много стойности N, not needed, и, примерно, само една some details. Това показва, че според анализа ни, поне за момента, не е много важна и може да се пропусне. И третата част на въпроса е при положение, че тази документация не е готова, какъв приоритет бихте дали на всеки един от изгледите, от тези изгледи или от останалите изгледи, ако сте решили, че някои от тях могат да се комбинират. Както и в предишните задачи, така и тук, важното е да може да се докаже защо давате такава стойност всеки път. Тоест, не е, няма единствен отговор, който да е верен. Ако го обосновете достатъчно. И допълнителна информация за това, както казах, е в точка 3.5 от книгата Software Architecture in Practice. И последната задача, която не е задължителна, е като бонус. Тя е подобна на първата, обаче за който иска малко по-задълбочено да премине към документацията и документирането на софтуерна архитектура, откъдето за една open source система отиваме в уебсайта, примерно за системата FileZilla, която е open source за FTP клиент. Там и във всеки сайт обикновено на open source системи има документация. Там от документацията, след като прочетете, се опитате да отговорите на следния въпрос. Какво
смятате, че липсва оттам сравнение с нещата, за които сме говорили в лекциите и в предишните лекции за документиране на, на архитектури и архитектурните изгледи, и информацията относно документирането и докъде това би било проблем в опит да, да се добави нова функционалност. Това са задачите от днескашното упражнение. Сега ще ви оставя 10-15 минути да ги прегледате отново и колегите, които евентуално имаха проблеми с Moodle, колкото гледах тук. И чакам за допълнителни въпроси, ако има някой. Така, за сега имаме ли въпроси? Има ли някой въпрос? Има ли някой, който не е успял да, да вземе задачите, да влезе в Moodle? Ще изберете как помага даден архитектурен стил, който разбира се не е нужно да е той единствения, както споменахме, на практика срещаме комбинация от стилове в реалните системи. Пример за първата задача, както казах и преди, е примерно един торент клиент, който използва peer-to-peer архитектура и това нещо помага и е полезно за, за такъв тип приложение, тъй като имаме разпространена информация, която искаме да се шерва помежду равни клиенти. За време за изпълнение ще могат до неделя да качвате и евентуално до, до следващото упражнение. Можем да се ориентираме към приключване на това упражнение и да продължиме разговора, както казах, чрез форума, ако искате, или чрез имейл, или от тук, макар че тук не знам доколко ще е удобно, може би по-добре от някой от другите два начина.
Thank you.